Както казва Аристотел, щастието зависи само от нас самите. Може би най-лесният начин да преоткрием това блаженство е да осъзнаем, че то зависи напълно и само от нас. Това може да стане, когато се научим на някои важни стъпки, които ще ни помогнат в моженето и в постигането на всичко, за което си мечтаем. Животът е постоянно преминаване през различни етапи и, както казва Агата Кристи, в живота всеки сам трябва да си прави грешките. Добро утро в Пътеки! Днес няма да си говорим за грешки, а за умението да си сбъдваме мечтите и да живеем, като разчитаме първо и най-вече на себе си и собствените умения, знания и способности. Затова сме поканили най-цветния и многолик художник, музикант и пътешественик Драган Милев Дари. Вдъхновенията ще ни поднесе Мила Боги, както всеки път, а Албена Танасова в своята рубрика ще ни разкаже ценни неща за фъншуй и умението да си създадем добра енергия от дома. Пътуваме до Бутан, където животът тече в хармония, а закуската ще ни я приготви след малко Петя Штифлер. Здравейте! Винаги съм знаела, че това, което искам да правя, зависи само от мен. Затова инвестирам много от времето си, за да радвам близките ми с нови интересни специалитети. Днес ще ви приготвя мини морковени панкейкс. Мини морковени панкейкс. Морковите се нарязват на кръгчета и заедно с ванилията и захарта се сваряват във вода, колкото да ги покрие. Пюрират се с канелата и с малка част от водата до гъста каша. Яйцата се разбиват. Добавя се солта, брашното, морковите, бакпулверът, орехите и млякото. Разбърква се до гъстота за кекс. Малко мазнина с помощта на супена лъжица се сипва от сместа и се изпържва до златисто и от двете страни. Сервират се с мед или с пудра захар. Вкусни са подгрети и на другия ден. Да ви е сладко! Дари кожаря, когато прави скулптури от кожа. Дари самотния вълк, когато е с мотор. Дари хармониката, когато свири на хармоника, у нас и по света. Или легендари, когато свири на леген. Дари самурая, когато тренира карата и кендо. Дари художника, когато го виждат да рисува на витрината в ателието си на столичната улица Позитано. Драган Милев Дари е най-колоритното момче в арт средите и подвижна енциклопедия, що се касае за историята на България и духовните послания. Умее да говори сладкодумно, а изкуството за него е потребност и най-вече общуване. Проходил е, за да достигне един молив, който е подбрала майка му, за да рисува, и се гордее, че и до днес се издържа от това, което прави с ръцете си. Нещо, което може да се каже за много малко творци в наше време. Той е от хората, които вярват в силата на пътя и на честа. Свири на всевъзможни инструменти, познати и непознати. Занимава се с йога, но 35 години е посветил на древното бойно изкуство Джошин Мон. Синовете му, Севар и Бат Баян, също тренират, учат японски език и стрелят с лък. Съпругата му, художничката Натали Ранчева, е инструктор по йога. Дари е обиколил почти целия свят, понякога на мотор, а друг път на стоп. Казва, че за едно пътешествие са еднакво важни както предварителната подготовка, така и широко отвореното сърце. Свирил е на рекордната височина от 5350 метра под връх Калапатар в Хималаите с група от известни българи. Рекорд за Гинес, който повече от 11 години не е потвърден. Скачал е с парашут над пустинята Невада от 4500 метра. Прекосявал е щатите с мотоциклет и управлявал Ан.
А днес той просто е доброволец и дава дежурства в COVID-отделенията. Изключителен родолюбец и радетел за популяризиране на непознатата история на родината ни, с която можем да се гордеем. Всеки за себе си има избора да преценява дали нещо е знание или не е знание, казва художникът. Драган Милев Дари живее в мечтите си, там където иска, така както иска и знае, че всичко, което се постига, зависи само и единствено от нас. Щастлива съм да посрещна в студиото ни художникът Драган Милев Дари. Добро утро и добре дошъл в Пътеки! Радвам се да ви видя на живо, защото само по телевизора то вече... И аз много се радвам, че си тук при нас, защото ти, освен художник, си и рокер, музикант, каратист и, доколкото разбрах, много специален, пътешественик и изследовател на духовните послания на източните мъдреци. Наистина горя от нетърпение да чуя твоята история и твоето мнение по темата ни днес. Мнението за всичко, дето го изброи, е, че това са просто средства по пътя, както казват. Както мотор е средство, така лодката е средство, така бойните изкуства. Те за мен са духовен път, не са улични битки. Всъщност бяха преди да почна се занимавам. За разлика от доста хора, които си мислят, че хора, които се занимават с бойни изкуства, са опасни хора, при повечето мои познати точно обратния ефект имаше. Умиротворяваш. Да, ти съзнаваш, че всъщност ставаш пазител на всички ония, които не знаят това какво е. Ще си говорим повече и за бойните изкуства. В днешната ситуация, когато малко света като че ли се пообърка и всеки търси вината в другия, нека да кажем кои са нещата, които зависят от нас, за да се чувстваме добре. За мен мога да кажа, че се чувствам добре с нещата, които правя, измислям, хората, които познавам, срещам, разпознавам и нямам оплакване от всичко това, което А вярваш ли в това, че твоя живот, че твоето развитие, всичко зависи от теб? Смяташ ли, че ти ръководиш съдбата си? Условно е това. Условно е, защото има неща, които ми не зависиш от мен, примерно в една ранна възраст, между 5 и 7 клас, да съм в дома за деца, примерно. Нали, това някак си има обстоятелства, в които ти ги живееш, не смяташ, че си нещастен. Обаче всички тия неща те обръгваш, както има такава дума. До толкова, че след това казармата ми се видя като пансион за девици, дето се шегувахме на време. Но това са неща, които е закалка, върви си за времето. Нещата, които се случват, всъщност, аз не заставам срещу тях. Те са ми като да излезеш от водно течение. Оставаш се на течението и излизаш косо на него. Ако искаш да излезеш, то може течението да ти е по пътя. Да се оставиш. А ти самия казваш, че се интересуваш от източни учения, а мъдреците постоянно ни подават послания как да подобряваме живота си, но сякаш трудно ги чуваме. Как е при теб? При мен е, че мъдреците са навсякъде около нас. Тоест, учим се, поне аз съм се научил да наблюдавам всичко, което се случва наоколо. И мога да почерпя мъдрост от всяка среща. Така че ми го предвид. Тоест се опитваш да... Това е хубаво. Ти самия казваш, че си и търсеш човек, както става ясно. Търсеш от всяка ситуация. Обичаш да пътуваш, обичаш да общуваш с хората. Къде според теб грешим? Всъщност, то се съдържа във въпроса това. Не съм търсещ човек. Аз съм срещащ човек. Търсенето предполага очакване. А срещата е нещо, което ти реагираш на момента. Тоест живеем в мига. Защото аз ако търся една брюнетка тази сутрин в 9 часа, значи да не си говоря сега за теб. Нали? Тоест ти срещаш. Защо обаче хората все търсим вечното щастие? Радвам се на срещите. Такива каквито са,
изцяло се радвам на мига, в който се е случило това и виждам, че от всеки, абсолютно от всеки мога да да почерпам мъдрост, както го каза. Откъде могат да дойдат отговорите на въпросите, които непрестанно си задаваме в това търсене? Отговорите зависи от въпросите. Но най-вече си идват отвътре отговорите. Примерно, ето един пример. Аз съм вегетарианец и повечето хора смятат, че това ти правиш някакво усилие, че ти си въздържател. Или някой ме представя, той е въздържател. Всъщност аз не съм въздържател. Никога не съм се въздържал от нещата, които харесвам да правя. Тоест естествено идва този момент това на въздържание. Това да е естествено, да. Станко Попов, един от старите йоги на времето, има го в книгата, първата книга на Венцислав Евтимов, ако си спомняте, една зелена така. Да, Венцислав Евтимов, известен. И йога. Имаше преди един поход от сръбската граница насам беше похода, 3 дена. Това ми беше обучението при него. 3 дена при него. Тотално. През цялото време, да. Да, различен. Много бях впечатлен. Много неща ми разказа. Та едно от нещата беше, че... А, да, въпросът ми беше, аз сега трябва ли, ако се интересувам от йога, да стана вегетарианец? Тогава думите му бяха, че... ако трябва да станеш вегетарианец, ти ще го разбереш отвътре навън. Не защото аз съм ти го казал или защото си го прочел. Да, много пъти съм чувала, тялото. Че не е дори задължително. Само тялото трябва да слушаме ума си. И така стана при мен. Едно лято пък си направих един такъв сървайвър. Ходих до морето на зигзаг цяло лято през планините. И каквото си наберях, това ядях. Вау, това е изключително. И когато се прибрах есента, една сватба румниска, голяма, така. И както знаем, насладните ни такива порции, мешни скари. Обаждам се после на майка ми. Викам, майко, това всичкото го върнахме и тя. А, не. Ти имаш здрав стомах, чакай да помисля. Я ми кажи, от кога не си ял месо. Веднага се сети. Оказа се, че аз 3 месеца, може би и повече, не съм ял месо. Направил съм това очистване, което всъщност... Съжелая. Което да, хората го правят по някакви програми обикновено, да? Или по религиозни. Но както се знае, винаги трябва да има после захранване. И казва, сега съвсем, и тя това ми каза, съвсем спокойно нататък. Ами, знаеш, че аз се чувствам много добре. Това ми беше коментара. Я да видя какво ще стане нататък. Пък, ако продължа да съм... Сега продължаваш да си вегетарианец? Едно 35 години. Личи, между другото. Хората вегетарианци имат една специална аура, светлина в лицето. Не знам дали от това. А от какво е? Каква е рецептата ти? Защото аз съм виждал с аура индианци, които със сигурност не са вегетарианци. така ми звучат поне. Примерно с един перуанец говорих, вика, Дари, не може тук да сме вегетарианци. Що бе? Ами защото по 4 талета се падат на глава от населението. Те по улиците се продават, както тук пуканки, там се продават едни пръшки такива, телешки. И те си ги взимат в плик, като си ходят си ядат. Но не знам дали, знаеш, Перу е най-ниската, страната с най-нисък, какво се казва това от месото, дето се повишава? Холестерол? Да. Най-нисък холестерол. А те ядат месо основно? А те ядат това. Телешко обаче. Без масло. По-пречистеното месо. А въпросът обаче не е в това какво ни се случва, а как го приемаме. Какви са твоите наблюдения днес? Как приемаме това, което ни се случва? Значи аз го приемам това, което ни се случва в цялата му пълнота и когато нещо е ми хареса, просто променям дистанцията. Всъщност за мен няма лоши хора, има сбъркани дистанции. Това е моя отговор кратък. А прекалено намръщения и крив човек привлича само негативното. Какво ще ни кажеш по този повод? Да, живота е нист от избори. Това казвам. Това си е твоя избор. Аз го уважавам, но не ми се сърди, че аз не заставам... На твоя избор. На твоя избор. Аз имам друг избор. И много интересни неща за правене. Непрекъснато. Измислям си някакви неща. Това ли те поддържа? Тази фантазия, връзка? Тоест в друг свят ли опитваш да живееш понякога? Не, аз си живея в моя свят. Не се опитвам. Това си е моя свят. Всъщност различното, което ми се случи последните години, че се появиха деца, мои, нали, има един друг ангажимент, който е. Но всъщност аз на децата винаги съм гледал като на мои деца, защото
момента, в който почнаха преди години да ме изкарват в публичното пространство, аз си давах сметка, че най-важни са ми децата, които слушат това, което имаш, отговорност от това, което говориш, това, което правиш. И там ми е отговорността. Възрастите не ги толкова мислят. Тоест ти си фокусиран. Аз съм чувала, че да. Си много фокусиран върху възпитанието на децата. Да, да. И че даже си известен с това, че се вълнуваш от възпитанието към древните науки. Какво точно правиш? Как възпитаваш твоите деца? Ами, всъщност, мъдростта си е нещо, което той е заложено в гена ни. Ние го носим това. Щем, не щем. Малко или много сме отворени към тази информация, но дали я разчитаме, това е една друга приказка, защото аз мога да ти кажа, да знам, какво ти кажа, но примерно нещо, което е много умно и то да мине покрай теб. Всъщност ти не си готова да го вземеш. Хората сме различни. Ти може тук да изсипваш. Да, а при тях не е така. Защото те са празни чаши. Те приемат лесно това, което казваш. Но пълната чаша не може да я пълниш още. А какво според теб в днешното възпитание на децата не е окей? Привърженик ли си на това дигитално образование? Какво липсва? От твоята гледна точка? Аз съм привърженик към... това да намерим мярката. Това е за мен разковничето. Не може да се застане срещу дигиталното общуване, но смятам, че мярката е тази, която ще намери средния път, така да. Да си послужим с думите на Буда. Верния път. А що се отнася до човешките качества, недостатъци и добродетели? Ти кое мислиш, че най-много пречи на хората, за да си повярват, че всичко зависи от тях? Всъщност хората, всеки отделен отговор е това. Всеки си има неговия отговор. И не сме... Не би искал да категоризираш? Не мога да категоризирам. Не мога. Когато дойдеш при мен... Добре, в твоя случай как е? На четири очи и ми зададеш въпрос, когато аз те познавам, тогава мога да си помисля какво да ти кажа на тебе конкретно, обаче на така да обобщаваш. Не в твоите възможности. Не. А какво според теб в момента, какви са според теб в момента отношенията между хората? Не знам. Нямам представа. Мога да кажа какви са моите отношения с приятелите. Добре. Много ги обичам. Ето сега тази ситуация, за да бъдем, нали, актуални с времето. Знаеш, карантина, затворих се ни, кой повече, кой по-малко, и много хора изпаднаха в стрес от цялата история. Имаше една картинка, която вървеше в нета, какво прави художника преди пандемия, след пандемия, по време на болест, след болест, това беше най-съща картинка. Тоест аз нямам грижа с общуването, защото аз непрекъснато съм в ателието, правя си нещата и хората, които им искат това да го видят, които искат да има контакт с теб, те идват. И ако дойдат, аз им казвам, че нали, сега в момента не дават много да се срещаме, но ти трябва да се обърнеш към това, което можеш да правиш. Тоест сърцете ти те правят свободен. Ти си донесъл много неща тук. Това да. Ти го изобретяваш или какво? Какви са тези неща? Всъщност... Това са музикални инструменти. Изобретяваш не е точно, защото аз съм го виждал, чувал и просто, понеже ме интересува един такива по-архични музики и от зората, примерно, на рок-н-рол, който не е чак толкова архично, и по-стари ме интересува. Видях, примерно, как се правил звукът на баса по делтата на Мисисипи. Правили са го с леген. Черните хора по памуковите полета. Как са правили един друг перкусионен инструмент, който е дъската за пране. Редът по нея, разни звънчета. Всеки, това се прави по твоя личен избор, както...
Както ти го усещаш. Да, както ти го изисква потребността. А това там е много интересно. Какво това са камбанки от стари телефони. Те даже са чифт. Мога ли да го опитам? Разбира се, ама вземи един напръсни. Е, това вземи това. Това? Да. Това? Вътре го слагам? Да. Пръсни? Не, не, или какво? Само е това чукни по него. И може да кажеш по всичките да чуеш как звучи. А, много е приятно, да. Камбанки. Те камбаните, знам, че в източните науки много са много важен звук. Добре, да. А това са тип барабани или това какво? Е... А, това ли? Да. Има много перкусионни инструменти. 96-та година правихме един концерт в Хималайте. И точно е този е инструментът, с който свирих тогава заедно с Теодос Пасов и с Николай Иванов. Малко по-различно звуче, защото беше с други кожи. Ние ги сменихме, това бяха вече 20 колко години минаха. Но причината да ги смена не бяха, че се скъсаха кожите от само себе си от староста, защото като ги донесох, имах един най-красивия ирландски сетър на света. Един ден 50 кг инструменти донесох. И го бях заварил как е така да стана. Ай, го изгризал! И ги изяда половината. Ема то по-добре ти да ми позвириш. Ти свириш ли в свободното ти време? Ами, всъщност свира когато дойдат приятели. Защото свирането за мен е част от общуването. Ето. Това е изключително. Това ти ли го направи? Това го направи и големия ми син, като беше на 11 години. Сина ти? Да. Донесе... И той се вълнувал от такива неща. Донесе една книжка на полски, която това се виждаш като схема. А как се прави? Извинявай, аз съм малко музикален инвалид. Сега ти ще ти разкажа. Много е... Всъщност, затова го донесох, защото е нещо много простичко. Той каза, тати, аз това мога да го направя. Пише монохорд. Отваряш монохорд и прочиташ хавайска китара. Да. Всъщност, автентичната е с една струна. Тя затова е моно. А твоята е с... Тя е с три, но те стигат и до 10, и до 100, и до много повече. Направили са едни, примерно колкото, колко ти кажа, огромно нещо, което се върти на една стойка с много струни. И като минеш през всичките, и като... И си като, като... в друг свят. Да. Звука. Имаше един фантастичен филм едно време, много хубав. Париж, Тексас. Да, чувала съм го Париж. Е, там свира с такова нещо. Ще е само малко ти напомни от атмосферата, как беше горе-долу. Ще видиш. Много лесно. Не, аз след това ще опитам. Това какво е? Това е сигурно да ти акомпанирам. Да. Как? Сега като те вкарам в ритъм, тогава... Е, добре, айде едно такова. А, хубаво започна сутринта. Много музикално. Обичаш ли да слушаш музика сутрин? Така ли се събуждаш? По всяко време обичам. Ма... Свириш? Има много инструменти. А разкажи ми за твоите синове. Те имат уникални имена, доколкото разбрахме. А, не са уникални. Как избрахте имената? Не са уникални, древни са. Да. Севар и Бат Баян. Всъщност... Ами уникални са си, да ти кажа често. Севар, Бат Баян, не се често среща. Да кажем позабравени, да. Защото това са български имена. Нали, някак си българските имена се свързват с християнските имена последните 2000 години. Преди това обаче са били други. Да. Тоест точно българските. Защото християнските имена всъщност са от Стария Завет, да кажем.
Така е. А тези имена са още отпреди. А те са отпреди. Прекъсваме за малко нашия разговор, за да видим вдъхновенията на Мила Боги по темата и продължаваме, че стане много интересно. Благодаря. Когато говорим за това, което зависи от нас, първото, което на мен ми хрумва, е, че от нас зависи, може би най-вече, как използваме думите. Все пак, те са основния начин, чрез който ние комуникираме. И когато говорим вече тук за думи, ми хрумва, че другото, което зависи от нас, е когато дадем дума, да направим всичко възможно да я изпълним. Поне аз така съм възпитана, че думата е закон и човек винаги трябва да направи всичко възможно да изпълни своето обещание. Понеже тази седмица направих едно обещание, сега за да демонстрирам силата на думата си, ще го изпълня. Обещах на Лазар Радков, който е създал инициативата Капачка за бъдеще и една ранима душа в силно тяло, да разкажа за неговата нова инициатива. Той събира средства за детска или иначе казано неонатална линейка и ги събира чрез колекция от страшно сладки фотографии или ето този красив календар. И всеки, който иска, може да подкрепи инициативата. Може да го потърсите във Facebook, казват се Капачки за бъдеще. И се надявам искрено моя пример в изпълнението на това обещание да ви вдъхнови и вас да държите на думата си и винаги да се стараете поне максимално да изпълните обещанията, които сте дали на хората около вас. Дари, ти имаш толкова много занимания. Наскоро те бяхме снимали печката за отопление, която беше сам измайсторил. А сега разбрах, че си направил и уникален шах. Разкажи ни за него. Ще го видим ли? Да, когато кажете. Ако бехте казали, ще да ви го донеса и сега. Но... да изиграем един шах сутрин. Качи го в YouTube, да покажа какво могат да правят хората, докато се чувстват затворени. И доста хора ми благодариха, защото си били купили тая машинка. Дремели се продаваха по магазините. И с борчета, подобно направене на зъб, примерно, не са опасни. Не е като да ти го покажа с лето, защото тогава вече е малко опасно. Може да се... То си иски повече умения, да знаеш как да си ги заточиш летата. Но води до травми. Но с това нещо могат да работят и много млади, и много стари. Без да се увредат. Много интересно за правене. Кои дестинации са ти любими и сега страдаш ли от това, че не можем много да пътуваме? Не, аз доста съм пътувал и сега ми е много, много ми е добре, че нали, според повечето хора, сравнително късно почнахме да си раждаме децата, обаче имам спокойствието да им обръщам внимание сега. Да, наистина, това беше ценен период. Да, и на мен. За повечето родители. Да намерим време. Да намерим време, да. Защото аз се нагледах на родители, които хвърлиха всичката си енергия в правене на пари, а децата им гледа някой друг и компенсира с това, че им дават пари на децата или им купуват скъпи неща. Те нищо не компенсира с това. Да, то това на децата не им влияе. Да, какво са купил си Новски на сноуборд, примерно. Той иска твоята среща. А кои са ти били любимите дестинации? Къде обичаш да пътуваш, докато имахме тази възможност? Когато ме питаха къде искаш да отидеш преди да тръгна да хода, верно е, че казах първо искам да отида на изток. Ако имам някакви пари, защото ние живеехме в едни години, които все нямахме пари. Да. И си казваш, къде ще имам аз толкова пари за този билет? И така. Но ако все пак казвам, имам някакви пари, искам да отида първо на изток, пък ако можеш, отиде и на запад. И така ли се случи? Любимите, да. Всъщност и не случайно е така. Не случайно така. Там хората се гледат в очите. Има нещо друго. Когато отида при тия хора, т.е. тия дестинации, отивам при най-бедните хора. Там, където обикновено ме съветват, дай да ходиш, там ще оберат. Там ще убият, там еди какво си. Те точно все едно ми казват, отиди там. Защото, какво значи, че си отишъл на Маврици,
Обаче извън гейта било мизерия. Да. Вика, ти не си бил на Мавриците, ти си бил в... Показах ми снимки. Учите у вас японски език. Това от бойните изкуства ли дойде тази потребност? Всъщност да. Имаме един от сенсеите, беше... той си е на услужение за японка и сега точно не учим. Съседка японка. А били ли сте в Япония? Аз бях. И има поводи пак да се ходи. На половината време бях с по карате линията, другата по арт линията. Ти всъщност посрещаш в ателието си всеки, който се интересува от творчеството ти. Защо ти е важно това общуване с хората, че даже и непознати? Е, социални животни сме. Колкото и да бягаме, нали? Но моите неща, ето една причина да правя нещата, които обичам. Съществена причина. Нещата, които обичам, ако ги правя такива, каквито аз ги обичам, те са като тест за допускане. При мен не идват хора, които, с които не, няма да се разбирам, ако те харесват това, което правя. Ако харесват това, което рисувам, това, което свиря. И идват точно, както се казва, правилните хора. А някои хора те наричат авангарден, други цветен, трети широко скроен творец. Наричат те самурая, каскадьора, индианец. Ти самия, как се определяш? Думите са условни. Толкова много определения. Да. Мен никой не казва чак толкова много. Да, думите са условни, но просто един артист, защото аз определям като такъв, според това, което съм чувал, той е отворен за много неща. Това са роли. И това са, както ти казах в началото, това са просто средства по пътя. А какво ти предстои в близко време? Знам, че е трудно в днешно време да се правят големи планове, но все пак нещо очакваш ли? Близко време една изложба в Ковачевица ще направя в старото училище. Ще очакваме твоята изложба в Ковачевица скоро. Поне имам сега спокойствието да работя, нали не бързат сега много. Сега аз предполагам, че след като пандемията и ограниченията понамалеят, ще бъде някакъв бум на творчество. От музиканти, от изкуство. И хората сме зажаднели. Всички ние не спираме, всъщност. Истина е, да. Така че очакваме най-хубавото, всъщност, след това. На финала на разговора, твоето пожелание към зрителите на Пътеки. Е да бъдат щастливи. Щастливи? Но, ще ги поздравиш? Да. Да открият, че имат ръце. Дали това е важно? Много хубаво послание. Да не забравя това, защото знаеш ли, много любопитно, че децата, всички деца рисуват, да. След това някои казват, ах не, нали, аз не мога да рисувам. Когато станат възрастни, пак почват да рисуват. Обратно се връщат. Да, много е интересно тази връзка. Това всичко е в главата. Ти не трябва да спираш, защото Дари рисува по-хубаво от тебе. Сега, за да поздравим зрителите, каня моите колеги от екипа на Пътеки, за да направим една сутрешно загряване с твоите инструменти. Бени, заповядай. Чувствайте се съвсем спокойно. А? Да, ще хареса. Най-сложното аз. Не, всичко не е сложно. Ето ти, Антон. Как да го държа? Да, трябва да е сложно. Ей така. Да. Това в тая ръка. Тази. Но ако искаш, те смущава, да? Да. Кое? Не, това с един напръстник, само чукаш по него. Ти можеш да преш само това. Ага, добре. Това трябва да е. Това е леко? Съвсем леко, да. Добре. И го слушай то на къде е. Това, който се опитва... Готови ли сме? Кой къде? Има мускулна треска, вика по-тук. Ето, давам ви пример ритъм, за да ви лесно. След това прекрасно изпълнение на целия екип с Дари, сега ще видим Албена Атанасова и нейната рубрика «Йога, познание и начин на живот». Здравейте! Нашият дом е нашето безопасно убежище и вероятно много от нас го осъзнават чак сега, когато се налага да стоим повече в къщи. Начинът, по който нашите домове са подредени, декорирани и поддържани, може да окаже силно влияние върху това как се чувстваме, колко сме продуктивни или колко добре спим.
Днес разглеждаме древната китайска практика, която не е просто обикновена декорация, а има за цел да внесе по-дълбок баланс и хармония в нашия дом. Да, говорим за фъншуй. Декорирането с фъншуй означава да знаем как да изберем правилните цветове и декоративни елементи и да ги използваме в определени зони на дома си, за да внесем подхранваща енергия в нашето пространство и в различните области на живота си. Можем да направим това, така че да добавим вече съществуващия декоративен стил в нашия дом и да съответства на личния ни вкус. Ако не ви харесва как изглежда нещо, ще бъде невъзможно да създадете положителна енергия около него. Следователно, фъншуй не е налагане на строги правила, тъй като никаква строгост не поражда здравословен поток на енергия. Претрупаният дом с вещи е първата стъпка, която трябва да се предприеме, когато следваме фъншуй. Наличието на прекалено много бъркотия и хаос в дома ни няма да доведе до ползи за нашата умствена яснота. Във фъншуй се смята, че разхвърлени и прекалено много вещи заемат ценно пространство, от което се нуждаем, за да влезе нова позитивна енергия. Препоръчително е да си създадем навик да почистваме работното си пространство и дома си всеки ден. Веднага ще забележим освобождаването на блокирана енергия, когато се отървем от ненужни неща. Не само ще ни накара да се чувстваме по-малко стресирани, но и ще създаде усещане за ред. Изненадващо, всеки ъгъл на дома е свързан с определен аспект от живота ни. Богатството и просперитетът се намират в югоизточния ъгъл на дома или офиса. Просперитетът може да бъде материален, както парите, златото, колата, дома или ваканция, но също просперитета може да бъде и от нематериален характер, като приятели, роднини, любов, удовлетворение, блаженство и така нататък. Цветовете, които биха могли да се използват, за да донесат късмет, са лилаво, червено, зелено и златисто. А най-добрите елементи са дърво и вода. Зеленият цвят означава растеж и жизненост, а лилавото и златистото са цветът на богатството. Така че, за да имаме изобилие в дома си, може да поставим купа с зелено или лаво грозде в ъгъла на кухнята. Известен факт е, че ако парите, бижутата или ценностите се съхраняват в ъгъла на богатството, то се умножава. По подобен начин, за увеличаване на богатството може да се постави някакъв вид метал в югоизточния ъгъл на дома или стаята, но трябва да се внимава нито един предмет да не е с остри върхове. Ето и няколко идеи за предмети, които ще донесат просперитет според фъншуй. Китайски монети за просперитет са златни монети с кръгла форма, но с квадратна дупка в средата. Те носят късмет и пари. А смеещият се Буда се използва като фъншуй метод за късмет, изобилие, щастие, успех и добро здраве. Независимо от неговия размер, той трябва да се постави на видимо място. Жаба с монета в устата трябва да бъде поставена диагонално срещу вратата, под масата или плот. Малък фонтан на двора или картина, в която има течаща вода, също помагат на потока на изобилието. Според фъншуй, аквариумите са красиви и мощни средства за привличане на енергията на богатство и изобилие. Поставени правилно и внимателно обгрижвани, те усилват енергията във всяко пространство и ще привлекат повече просперитет. Във фъншуй един от най-важните принципи е позицията на някои мебели. Леглото представлява нас самите, бюрото представлява кариерата ни, а готварската печка представлява богатството ни. Най-вероятно ще е трудно да преместим фурната си, но е сравнително по-лесно да поставим леглото и бюрото си в по-добра позиция. Основното тук е да можем да виждаме вратата, когато използваме тези предмети. Забележете дали можете да я видите, когато сте в леглото или седите на бюрото си. Не трябва да сме директно в една линия с вратата, но и не трябва да сме с гръб към нея. Всичко това е важно, за да можем да получим положителна енергия.
Добавете повече растения в дома си. Те въплъщават жизнена енергия, така че ще добавят свежест и жизненост към вашия дом. За подобряване на производителността и стимулиране на паричния поток, поставете едно или две растения близо до бюрото, домашния си офис или работната зона. Растенията са свързани с елемента дърво, който дава растеж, повече социални контакти, успех, богатство и повече възможности. Разбира се, може да звучи странно, но за това има някаква наука. Доказано е, че претрупаните пространства оказват влияние върху здравето ни, действайки като стресор. Има проучвания, които показват, че пространствата и нашата среда играят огромна роля за това как се чувстваме. Много практикуващи фъншуй са категорични, че използването на някои лесни идеи за подобряване на пространството могат да подобрят почти всеки аспект от живота, независимо дали е подобряване на здравето, намиране на любов или просперитет. Желая ви хубав, спокоен ден! Днес ще пътуваме до Бутан, защото вече няколко пъти ни разказват как там всеки се стреми да запази автентичността, традициите и обичаите, да съхрани природата и да бъде щастлив. Кралство Бутан. Малката страна между Китай и Индия в сърцето на Хималаите е съкровенна мечта на много пътешественици. В това невероятно кралство понятието брутен национален продукт е заменено с брутно национално щастие. А сред държавните институции съществува истинско Министерство на щастието. 200 годишни тибетски хроники описват Бутан като тайната света земя и лотосовата градина на боговете. Историята на кралството е доста интересна. В продължение на много векове нейните велики съседни държави не обръщали внимание на страната и затова дълго време Бутан е избегнал нашествието на колонизатори и проникването на чужда култура. Може би затова там е останала средновековна идентичност и девствена природа. Бутан е държава, в която жителите все още са добронамерени и приятелски настроени и на практика няма престъпност, няма мизерия и глад. Като пътешественици можете да се насладите на великолепни природни пейзажи, бистри планински реки, величествени върхове на най-високите планини на планетата и уникалната култура на местните жители, запазена, почти непроменена от 15-16 век. Има такива неща, които зависят от нас и такива, които не зависят. Всеки човек се стреми към това да бъде щастлив. Не всеки обаче успява да го постигне, защото търси щастието в неща, които не са по неговите сили. Духовното израстване изисква щедрост, но не в материалния смисъл на думата. Давайки свобода на хората да бъдат себе си около нас, ние ги даряваме с крила, с които да полетят. Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, първата на февруари, когато наш гост ще бъде Енджи Касабие. Ясно е, че ще си говорим за здраве и красота. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.